Това прича на малка лодка. What? Счупих толкова много и нито едно се не... Ела да видиш. Виждам. Малка лодка. Ние май имахме някакво да видим. Не, плашиш ми рибата. Взе ли семенца? Не. Назад мене има такова. Семена. Как може, бе? Зад мене. Как може? Видя ли зад мене? Не. Иди. Нищо хубаво, нищо хубаво. О, семенца. Подява ли те? Ще самоубивам. Не убива се. Железо. Искам железо. Железо. Добре. Васе. Ево тук. Чакай. Това не знам как да го кръстя. Намерих още един, как ще го кръстиме? Пеш. Ой, на. Не. Вики, я събери малко дръв. Събери, да, събери дърва. Добре. Добре, значи... Единия по-расна или едната, каквото иде. Не, това го донесох тук що. Значи ти ще си им баща. Ти ще си... бате Коце. Значи, ти ще си бате Коце. Ти малкият ще си бат Пешо, а ти ще си бат Колю. Бате Коце ви е баща, разбрахте ли? Разбрахте ли? Какво ми зяпате така? Разбрахте ли, бе? Не са те разбрали. Вие сте качалки. Току-що, ела. Така. Ела. Бат Коце се е влюбил, като гледам. Уи, идвам. Семена. Не ми трябва сега. Вече няма да гледам кокошки. Що? Така? Убили ги? Не съм. Ама няма да гледам повече от тия. Така става. Стойте. Бат Колю. Той е вън. Искат ми храната. Не. Как да ги нахраня? Задръжеш върху тях. Може скопки. Да, май малко. Стоиш тун. Чувам зомби. Зомби. Изгаря. Никой не го удря. Изгаря. Къде е? Не знам. Но го чувам, че изгаря. Правя. Знам. Ето го, пред вратата е бил. От. Как не го видях? Ауч. Като зомби. Ела, да, изгори. Ама как може да е пред вратата, като ти минал там? Откъде да бъде? Месе. Аз съм утка месето, да знам. Тук го хвърли. Знам. Аз се метна върху него. Аре, към мината, искаш ли? Къде е мината? Аз толкова време не съм играл, че вече не знам къде е. Дори не знаеш, че има. Къде? Вече ни трябва толкова. Събрали дърва? Да. Направи пръчки. О? Дай ми дървата просто. О. Дървата ми дай. Какво искаш? Само това ли са? Толкова малко? В печката. Не, имаше семена. Бързо. Аби, Да. няма. Бат Колю. Бързо спаси го. Спаси го. Ама той бате Коце излезна. Спасявай ги, бе, не стои. Няма пръчки. Бегай, че Айде, ще ме хода. прибрах ги. Спокойно. Не! Бат Пешо порасна. Бат Пешо порасна. Аре, привличай ги, бе. Вече не знам кой е бат Коце и кой е бат Пешо. Гледай ги. Аре бе, какво се бутате? Идвай да копаме. Ама, ще убие бата Коце. Знаеш ли кой е? Да, Кой е? десният Туикс. Десният Туикс е бате Коце, а левият Туикс е бат Пешо. Сега стойте тук. Бат Пешо много си пораснал.
Лоша крава. Лоша овца. Така, и както гледам, бат Пешо снася яйца в кактуса. What? Нали? Да. Да. В саксията с кактуса, качил се върху него. И И снася яйчица. снеси ли го? Не. Няма никой там. Иначе сега се е махнал. Ти го изнерви. Как съм го изнервил, бе? Ми ти влезне той. Ау, бе. Как се прави ограда? Как се прави Не. ограда, бе? Ограда. Да. Дъски. И пръчки, да, ама я ми кажи какъв е реда, защото... Откъде да знам. Пръчка в средата и две дъски или... Така, откъде да знам. Сега ще направя. Чакай, трябва ми пръчка. Пръчка. Не дърво. Пръчка. Две дъски в средата и две вляво и две дясно. Две вляво, две дясно. Значи без пръчки, не са ти нужни пръчки. Пръчки Ти каза дъски. и пръчки. Значи, какво сега? Две пръчки горе и центъра. И две дъски вляво и дясно. Не ни достига една дъска. Ами, виж често, бе. Аз току-що запалих една. Намерих Дъска. си. Знаеш, че има 4 вълна и може да направим още една. За кой? Къде да знам? Не става. Що? Сигурно, защото е друго дърво. Мърдай. Донеси ми още За мен дърво може просто. да е бако. Кой е бако? Просто ми донеси още дърво. Не може. Може. Не. Може. Не. Може. Идвай. Идвай, ще копаме. Още само едно дървче. Не. Едно маничко. Не. Такъвка. Маничко. Някой излезна. Кошка Аз. излезна. Кошка. Не! Как да е крави? Малко конче. Малко конче. Малко конче. И по-добър приятел от теб има, знай. И скоро всичко ще бъде жестоко. Умирай. Ела тук овца такава. Умри, бе. Няма дръвчета в този град. Всичко отсякохме. Зад къщата ни има цяла гора. Аз съм Бойко Борисов и отсякох цялата гора. Отново чувам зомби. Идеш ли да копаем, бе? Чакай да. Идвай, трябваш ми. Бързата работа срам за мен. Идвай, бе. Не. Да, Не. ще ти дам меча си. Не си ти, когато си гладен. Идвай, бе. Идвай. Колю. Не си ти, когато си гладен. Аз съм когато съм... Бесен. Не си. Аз. Ай, бат Пешо порасна, и бат Колю порасна. Идвай, Всичките бе. пораснаха. Идвай, намерих въглища. Къде си, бе? Идеш ли, бе? Е, сега. Какво намери? Айде. Двете им сега играят. Да, бе, браво. Компот да им отворя ли? Следвай торчовете, чуй. Не! Какво направи? Убих бат Пешо. Папа. Ало, влез в пещерата и следвай торчовете. Или беше това бат Колю? Бат Пешо, дали е жив? Не можеш да ги различаваш. Не е верно. Опа, още айрон. Най-накрая. Ого! Пенчо? Пенчо? Кажи, бе. Не ти, другия Пенчо. Където се върти на честа. Не, иначе съм убил бат Пешо, защото само бат Колю се върти на честа. Аре бе, какво седна в този кактус? Мани се, бе, Вау! Имаш ли семенца? Да. Дай ги тук бързо. Ела ти, защото са копая айрон. Да ти кажа ли в коя пещера? Не. Да, идвай. О, въглища още. Добре. Така. И края на пещерата.
Поне на една. Ох, лак. Хора, отсичам малко от това дърво и това ще е края на този клип. Вики направи садфейс, ама нямам повече лента. Те па ще го направим друг. Аре бе, качвай се. Очаквайте другия ми клип, чакайте третата част на Survival Brass. Може ли? Да видим дали бат Коля ще оцелее. Чакай малко, гледаш ли пещерата? Гледаш ли ме? Гледай ме, зад теб съм. Чакай, Стой. не мога. Значи не искаш да видиш Господ ли? Трябва да кажа на зрителите дали бат Коля ще оцелее. Виж над себе си. Виж над себе си. Как летиш, бе? Ей, ти използваш креатив. Я виж пак. Гледай ме. Тън. Затова се ранявам, да. Fly. Ти имаш МКП мастер, лъжец. Не е верно. Не е верно. Вярно е. Fly. Да бе, за това не мога вече. Кокошко, влизай, ба. Ма не се да Какво играе направи, в видеото. Чакай малко, трябва да откарам. Да. Ти. Дали Има бат за Коля... 2 минути, нали знаеш? Айрана. Мърдай бе. Пиле. Имаш ли въглища още? Няма. Тая котка вече... Котка. Кокошка. Котка. Кокошка. Добре, що ме котка, аз приемам. Нищо, че си от. Няма проблем. Има котки тук. Знаем. Но трябва да Дали намерим- кокошката ще оцелее в Five Nights at... Защо сложи това? Защото искам Влизай. тази кокошка да влезне. Аре бе. Ми карай я. Не, аз имах. Чакай малко. Имаш ли семена? Да, ама не Дали ги в чест, аз ще Те- я примамя. Направи бе. запечатах мястото, за да не излезне тъпата кокошка. Ау, бе! Айде, бе, я избутай. Оп. Бързо. Я, не! Какво правиш? Тя отида на моето легло. Добре, хора, ще се мъча да вкараме кокошката. Очаквайте следващия клип. Затворени сме.